Здравейте, приятели! Ако вие сте мъже или момчета, които носите Nike Tech или различни спортни дрехи като анцузи, разберете ме, аз нямам нищо против вашия стил, даже напротив, харесвам го, но разберете, че аз вече пораснах и се промених. Не искам да нося това облекло толкова в моето ежедневие, защото то не ми носи никаква стойност в момента. Това нещо да се асоциирам с спортните дрехи е само част от моя стил. Ако нося такъв тип дрехи, аз бих ги съчетал с различни горни части или долни части, т.е. бих направил микс между тези отделни елементи на стила с други, които са много по-строги. Ако вие все още не сте освоили този начин да комбинирате различните стилове, за да може да изглеждате добре, може да проследите видеята ми, може да ме последвате и да научавате по-бързо как от спортните дрехи може да направите вашия аутфит, който ще изглежда добре, модерно и съответно ще изглежда подходящ за вашата възраст. За повече полезни съвети ще очаквам да ме последвате и ще видите,